което е над пръчицата. Залепна ли? Хубаво го натисни. Така. Хайде сега да прочетем какво пише тук. Силен нощен вятър. Другият помощник, който децата използват в часовете по изобразително изкуство и не само, е тази интересна смес, която се нарича Bionic Space, и тя е доста мултифункционална също като помощник. С нея може да моделираме. Това е начинът, по който може да включим самата смес в упражненията, както със стандартен пластелин, но хубавото при него е, че той не лепне така по пръстите и не остава следи. Може да правим различни форми, които да прикрепваме към листа. Другото нещо, което може да направим с Бионик, е просто да упражняваме финната моторика на децата, създавайки различни упражнения. Единият вариант е с накъсване на материала, а след това просто смесване. Този материал, когато се доближи до ръката от топлината, си сменя леко цвета, което също е доста интересно за децата и ги мотивира да работят с него. Другото нещо, което прави този помощник, след като го оформим като топка, а това упражнение помага доста за финната моторика на пръстчетата на ръката, загрява ги и е добра подготовка преди писане или рисуване, когато работим, е това, че този помощник има умението да подскача като топка, освен че може да бъде разделен на по-малки топки, разбира се, и фигурки, и след това събиран отново. Ако го оставим по-дълго време на едно място, той започва да се разтича и да променя формата си, което също е доста интересно за децата. Памела е едно дете също с специални образователни потребности. Тя има проблеми с зрението, не вижда много добре. Понякога, когато рисува, използва лупичка и пак се получават нещата при нея. И сега искам да изпробвам един специален моделин, да й дам да моделира с ръцете. Например, една чаша да направи. Валю също, казах, че има проблеми с координацията на пръстите на ръцете. И сега ще се опита с този специален моделин и той да направи една чашка. На мен ми е много по-лесно с моделина, защото с пластелина ми се цапат ръцете и е много по-лесно за усещане на пръстите. Помощници за писане и четене, които лесняват децата с специални образователни потребности, също варират като многообразие. Сега ще покажем някои от тях, които се използват от децата в училището тук. Първият помощник е прозорчето за четене с цветен филтър. Този помощник е изключително полезен за деца, които имат затруднения с разпознаването на текста в страниците или още трудно го следят. Той може да бъде използван по два начина, като елементарно прозорче за четене без цветния филтър. Когато ограничаваме начина, по който го използваме, че го поставяме на листа, където ще чете, като по този начин погледът ни се фокусира само върху реда, който в момента трябва да четем. И по този начин не се губим по редовете. Това е помогливо и за деца, които имат обучителни затруднения в резултат на дислексия. Също така и деца, които сега започват да се учат да четат, т.е. още нямат ориентация по какъв начин и как да проследят реда. Когато обаче сложим цветното филтърче, то променя контраста. Това е втория начин, по който може да ползваме този помощник. Той има специално уличе, в което се поставя. Като поставяйки го отново върху текста, той с цветния филтър прави текста по-различен контраст и отново помага за фокусирането, по-лесното фокусиране при някои от децата с обучителни затруднения като дислексия, както и деца с Йерлен синдром. Това е синдром, който се отразява на затрудненията при четене, когато детето чете черен текст, с черни букви текст върху бял фон. Много често този контраст уморява очите при някои от децата или затруднява разчитането на буквите. И тогава именно различни цветове, такива цветни филтъри се поставят на този помощник, за да улесна детето да се фокусира и да разпознае по-лесно буквите без да се уморява.
От тази година отново специално за деца, които имат трудности при четенето и с очичките, проблеми с зрението, решихме да вземем и такива специални листа, които са с релефни редове и могат по-лесно да се ориентират, когато пишат самите деца, да не губят редовете, да не губят реда, по който са стигнали и лесно могат да си пишат. Дори могат да си слагат под тетрадката съответния лист, защото те не са хванати като тетрадка, могат да си я слагат и по този начин също да се ориентират къде точно трябва да им е реда, за да пишат и е от голямо удобство. Беше много лесно тези редове, защото не си натоварвам много очите и много искам да има такива тетрадки с такива големи редове. Когато пишеме с молив, в повечето случаи по-подходящо молив да използваме, молива опира в горния ъгъл на тактилно релефното изпъкнало рече. Когато продължим надолу, дава информация за долния ъгъл, в който опираме. По този начин децата не излизат извън редовете, което е характерно при някои от учениците с така наречената дисграфия или затруднения при писането, свързани с неспазване на редове. Другото удобство на този помощник, в случая тези редове са тесни и широки, а има и такъв, който е само с широки редове, е, че помага на детето в този случай да се научи да прави малка и голяма буква. Той не е за постоянно ползване. В повечето случаи децата след определен период от време успяват да автоматизират писането и да премират към стандартна тетрадка за писане. Детската лупа е друг помощник за четене, който е подходящ при деца с намалено зрение, както и при ученици, които трябва да се справят с по-малки текстове в тетрадката. Този помощник е изработен специално за деца, защото е от специализирана материя, която не е стъклена, тя е пластмасова и позволява на детето с тази пластмасова рамка, която е направена и големина, да се справя лесно с учебните материали и учебници. Той може също да бъде поставен на врата, да не бъде загубен или между страниците на тетрадката. И е специално за деца, които трудно виждат, с по-вредено зрение или пък имат някакви проблеми с научаване, с четене, четивната техника. Има много по-лесно да си приближават и да се отдалечават, те самите да контролират движението и големината на шрифта. Помощникът е полезен с това, че не е чуплив, лек е и за разлика от стандартните лупи дава увеличение за по-голям мащаб, т.е. не се налага през малко кръгче да бъде наблюдаван текст и да губиш реда. А по този начин можеш цялата страница да наблюдаваш едновременно при илюстрация, карта или по-голям абзац на текст, когато четеш. Лупите по принцип са различни варианти, но този е удобен за деца в училище от гледна точка на безопасност, която предоставя като работа. Лесните купчета са един универсален помощник също. Те помагат за писане, четене и математика, защото на този комплект от купчета имаме както цифри, така и главните букви от българската азбука, и знаци, всъщност, за препинателни и за събиране, изваждане, множение и деление. Многообразни са задачите, които учителя може да направи с този помощник. Той е мъничък, лесен и удобен за използване. На детето могат да му дават различни инструкции да бъдат давани по време на класа или на урока. Като аз тук ще демонстрирам, че начинът, по който купчетата се слагат, е в естествения начин, по който човек пише, т.е. от дясно наляво. Например, ако имаме в упражненията, които учител е подготвил, думичка, за да разпознае доколко детето има разбираемост за буквите или думите и сиричките, може да бъде дадена задача, изписана на листа и след това ученика с купчетата да продължи да събира думата, която е поставена като задача от учителя. По същия начин могат да бъдат правени различни математически упражнения, събиране, изваждане, множение и деление, като задачата може да бъде правена от хартия на купчета, за да може да се упражняват фините моторни движения на детето и разбирането му, както и само от купчета, като детето само си създава задачите и търси отговора на решението.
Купчетата помагат също и за различни неща, които учителя може да изгражда като представи при детето. Например, може чрез тях да обсъждаме понятията по-голямо и по-малко, по-дълго и по-късо, както и други забавни игри в учебния процес при работа с децата. Те са полезни при деца с обучителни затруднения в областта на дислексията, също така и при деца, които имат затруднения с комуникацията и произнасянето, езиково-говорни затруднения, произнасянето на някои думички или свободното общуване. Помагат за проверка на знания, за изпитване, помагат също и за индивидуални задачи и работа на децата. Купчетата помагат на Яна да материализира звука, да го превърне в буквички. Освен това да подреди буквите в думичка и след това думичката да я напише ръкописно в тетрадката. Аз ще ти показвам картинки. Ти ще ми казваш какво виждаш на картинката, а след това ще ми направиш думичката с буквичките от купчетата. Става ли? Да, става. Става. Добре. Какво има тук? Кон. Кон. Хайде думичката кон. Търсиме като. Кон. Хайде, коя е другата буквичка, която търсим? О, търсиме. О, търсим. Добре. Аз я открих. Ти откри ли я? Ето. Тази ли е? Не. Ето я. Добре. Да залепим. Къде трябва да е? Ето тук трябва да е. Точно така. Браво. И остана? На. Добре. Заедно ли да търсим или ти сама ще я търсиш? Аз сама ще се справя. Добре. Ето. Чудесно. И понеже правим диктовка, сега тая думичка ще я напишем в тетрадката. Трябва да е по-голямо къп. Не, може с малко. Няма да пишем изречение сега. Браво! Това са купчета по математика. От всеки цвят има по 10. Използваме ги, за да броим по десетици. Използваме ги, за да сравняваме числа, като ги подреждаме от различните цветове. Броим в коя колонка по колко са и казваме къде са повече. Това е едно от най-трудните неща за Валерий и за Яна, да определят големината на числата. Друг помощник в групата за математика, който помощници улеснява децата при унагледяване на различни сложни иначе математически действия, е така наречената дъска Геоборд. Тя е помощник, който се използва при деца с обучителни затруднения, умствена изостаналост, както и други когнитивни затруднения. Ползва се и при деца с намалено зрение заради тактилността и релефността, която се наблюдава при изработването на фигури с този помощник. Помощникът е двустранен, има две страни. От едната страна има мрежа от точки, които са изпъкнали и на които с конкретни задачи от страна на учителя могат да бъдат изобразявани различни геометрични форми и фигури с помощта на тези ластици, които се опъват по конкретна задача. Те се поставят много лесно, помагат за раздвижване на финната моторика, а в същото време детето има възможност да види и да усети формата, която прави, обема, който покрива. Могат чрез този помощник да бъдат усвоявани различни понятия в геометрията, които са свързани с обема на някакъв предмет, по-голямо и по-малко, като квадратура. Могат също да бъдат броени като обем купчетата вътре, които остават празни и вместимост на една форма в друга, като такава. По-интересното е, че правим също скрити фигури и ги търсим след това. зале слънце. И зале слънце, да. Например, поставено по този начин, трябва да видим колко са квадратите, колко са правоъгълниците и освен това трябва децата да преценят, че тук има скрита фигура, която също трябва да се преброи. От другата страна имаме кръг с радиус. Чрез него може да учим няколко неща. Часовника е едно от нещата, които учителите често ползват при използването на гърба на геоборд. Другото нещо, което може да правим,
са ъглите, различните ъгли, радиус, диаметър на кръг и други понятия математически, които се използват. Принципът е същия, отново с различни на цвят ластици. По поставена задача детето или учителя, с съдействието на учителя също може да бъде направено, поставя еластика в конкретната форма до постигане на резултат от задачата. Формите на геоборд могат да бъдат различни, но този е универсален и помага при повечето от учениците. Може да бъде използван не само за деца с специални образователни потребности, разбира се, защото нагледява доста добре материала, по иначе така мъчната математика за някои деца и геометрия. Картите за работа с деца са помощници, които улесняват и онагледяват работата по различни умения, свързани с четенето и разпознаването. Те са визуално нагледени, лесни за използване и са насочени в 3 основни групи. Карти за работа с деца, срички, където детето търси по сходен признак срички, двусрични, трисрични или едносрични думички. Ето това е примера за едносрично. Тук не трябва да търсиме партньора на сричката. Има и такива, които са в повече срички, като за улеснение на децата цвета на рамката на картата също подсказва понякога как да сглобиме картинката заедно с сричката, която в момента се търси. В случая кола. Тези помощници са в различни като брой уникални карти и съдържание комплекти. Срички, разбира се, помага за сричките. Децата го харесват, защото картинките са им познати, могат лесно визуално да свържат звуците и с помощта на учителя да постигнат учебния резултат, който се цели при упражненията за сричкуване. Приготвила съм ви тук едни карти с срички. Знам, че това е едно от най-трудните неща за децата и за това ще си го направим с карти, за да ни е по-забавно. И когато виждаме картинката, дея става ясно каква е думата. Йоана? Кон. Тук на първия ред трябва да залепвам думите, които имат 2 срички. А тук думички с 1 сричка. На първи или на втори ред да сложим? Алек? На втория ред. Да видим дали наистина е така. О, да. Не е разделена на срички, значи е така. Ето тук съм ви подготвила едни други карти. Какво имаме тук? Рале? Коте. Къде да го сложим това коте? На първи или на втори ред? На първи ред. Не съм много сигурна, ама да видим. Я да видим къде е опашката на котката. Наистина, разделена е на срички. Ето ги 2 срички на думата котка. Сега тук имам една друга дума, ма не съм сигурна къде да я сложа. Аз имам видове от решери. Йоана? Куче. Куче, на първи или на втори ред? На първи ред. Дали? Грешка имам. Къде сгреших? Дани? Не, може да объркам. Да. Госпожата сгреши. Така, добре ли е? Кои са сричките, Янче, на думата куче? Я ела при мен да ги видим. Къде са разделени? 2 срички. Я ми ги прочети по-отделно. Куче. Помощници за изрязване са една също много интересна група от адаптирани модели на ножици, които децата с специални образователни потребности ползват и наистина успяват да изрежат. Доскоро, когато детето не може да хване добре ножица, заради затруднения в фината моторика, трудното включване на пръстчетата в отворите, те просто не участваха в часовете, учителът изрязваше вместо тях или родителя.
С помощта на адаптираните ножици вече повече деца имат възможност да изрязват и са удоволствие не само за децата с специални образователни потребности. Принципа на работа на този помощник е, че той е ножица с дълго рамо, има и такива с по-малко рамо, което не се налага на пръстите на ръката да бъдат слагани и вгнездявани, а се изрязва с цялата ръка и притискане. Движението, всъщност, което трябва да направи детето, е само сгъване на ръката, а отварянето е с автоматично рамо, т.е. тя се отваря сама, както виждате. Лесното при този модел ножици е, че могат да бъдат сложени на поставка и да бъде изрязано с тях, когато детето не може да ползва и двете си ръце едновременно, а също така и да бъдат прилагани при по-дълги упражнения, защото не уморяват ръката. Истината при тях е, че всъщност когато не се налага да разтваряш ножицата, което включва повечето от мускулите на пръстите на ръката не се изморява толкова много, колкото когато само се налага да я затваряш, а отварянето е направено автоматично чрез механизъма на тази ножица. Има и по-маничък вариант, който е за по-малка детска ръка. Тази ножица ми е по-лесна, защото с предишната ножица понякога заязда се от много рязане и беше по-трудно, когато се отхлапваше от заяздането, но тази ножица не заязда и се реже по-лесно и така успявам по-бързо да се изреза. И въпреки, че на кратки разстояния реже по-бързо и лесно. Сега се изреза едно хартиено камионче. В групата на помощниците за писане има голямо многообразие от помощни средства, които могат да бъдат включени. Те най-общо взето са разделени на две основни групи. Едните са помощни средства, които улесняват захвата и омекотяват захвата, така наречените държачи или уплътнители на различни модели химикалки или моливи. Другите са така наречените тренажори, които позволяват да се коригира захвата, когато детето не може правилно да държи молив или химикалка. Те са разнообразни модели и се подбират според спецификата на захвата на детето със специална образователна потребност или на детето, което среща затруднение при писане. Проблемите при писане при децата от една страна могат да се дължат на функционално затруднение, а от друга страна могат да бъдат и на физическо увреждане на фината моторика на ръцете. Функционално повечето от децата в началото, в предучилищна и училищна възраст, чисто ръката не е готова за писане и много често може да наблюдаваме различни смешни захвати на моливчето, химикалката или четката за рисуване. При този случай се препоръчват омекотяващи или коригиращи захвата помощници. При деца с специални образователни потребности обаче може да се наложи използването на така наречените адаптирани средства за писане. Те са по-различни модели на химикали или на начини на задържане на химикал, за да може детето лесно да се справя с уроците. Аз ще дам пример с всяка една от групите помощници, като демонстрирам какво е удобството на тях и при кои деца ще бъде полезно. Връщам се към уплътнителите, за които вече казах. Тяхната единствена функция е, когато детето много силно стиска молива или химикала, да намалят напрежението и да помогнат по този начин по-дълго време детето да пише. При много децата може би сте наблюдавали това използване на химикал от притеснение. Те много често стискат и се приплъзва молива или химикал и не могат да издържат дълго време. Ръчичката започва да получава спазми от силното напрежение. При тези модели тук имаме само уплътняване и омекотяване в частта, където детето задържа химикала, като повечето са съобразени с така наречения триъгълен захват, където трите пръста, които участват в писането, лесно се позиционират и не се изморяват при писането. Това са сходни модели на този, който вече показах. Коригиращите тренажори или тренажорите за писане също са многообразни модели. При някои от децата, които не могат да задържат самостоятелно молив или химикал, така наречения трипод уплътнител, където имаме джобчета за три пръстчета, които участват в писането, е изключително полезен помощник. При него поставяме пръстите, които са обозначени по размери в конкретните джобчета и вече дори да искам не мога да изпусна средството за писане, защото те държат като в джобчета моите пръсти. При някои от децата, които нямат добър захват или силен, това е един от проблемите на успяването да задържат молива или химикала. Тези три джобчета също така помагат и правилно да позиционираш трите пръста, които участват в писането – палец, показалец и среден.
Друг подобен тренажор за писане е така наречения кросгард, който се използва при проблеми при защипване на пръстите, когато, например, детето прехлупва показалеца с палеца или обратното, което също води до изморително и не много удобно писане. Чрез този уплътнител тренажор палеца и показалеца се поставят на фиксирани места, когато не се позволява по този начин прехлупване на пръстчетата. Има удобно легло за средния пръст, което се поставя тук. Така детето може лесно да контролира и по-дълго